православна България. Това е част от акцента, който спомена и Георги Димов, водач на българските националисти за предстоящия евровод. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, както обещах и по-рано, по темата ще говорим в следващите минути с Павел Шопов, народен представител от политическа партия Атака. Добро утро, господин Шопов. Добро утро. Да си вземеме своето от Евросъюза чуждото нещеме. Това е мотото, което спомена и изказа вчера пред медиите лидерът на партия Атака Волен Сидеров. Да си вземеме своето от Евросъюза. Защо обаче 12 години ние те първа трябва да си взимаме своето от Евросъюза? Защо 12 години елита, който пращахме в Европарламента, в Брюксел, в Страсбург и всичките последващи комисии на Евросъюза, не успя да си вземе своето, та ние сега трябва отново да бутаме, деца вика, да се бориме за това нещо. Това мото не е ново за нас, ние не за първи път го изричаме. Още мотото да си българи, да си върнем България е в тази насока. Сегашното, което беше изречено вчера, е перифраза. И много други неща сме казвали в този смисъл, конкретизирали сме ги. И това е наша постоянна и отменна теза още от самото начало на създаването на Атака преди 14 години. На 17 април това припомнихме. Да си върнем България. Нашето постоянство, а че няма никакво отклонение дори на сантиметър от това, което сме говорили. И не случайно го казваме и в тази кампания за евродепутати, особено актуално и свързано с онези от Европа, които толкова много ни взеха. Партия Атака вчера регистрира най-младата листа, господин Шопов, за предстоящият евровод. Какъв е вашия коментар? Не знам, и други претендират, че имали най-младата листа. За мен достоинството на една листа не е в средната възраст на участниците в нея, а в качеството на хората, които я съставляват. Мисля, че най-важното е, че хората, които съставляват нашата листа, са най-добрите кандидати в сравнение с всички останали. Те не са свързани с афери, те не са свързани с тъмно и неясно минало, с политически провали, с предателства спрямо народа си, с другия голям грях. За разлика от другите партии, за разлика, които виждаме какви хора издигат. Да, виждаме хора, които меко казано са одиозни. И аз се чуда включително и на гербаджиите, които вкараха в листите и на избирателни листа, места, хора просто, които познаваме отдавна и от които не само аз, ами половината България сигурно потръпва от предателствата им, които извършва. За коалицията с СДС, която направиха? Да. За това ли говорите? Да. Само по себе си не беше лоша тази политологическа фигура, която осъществиха. Да, това, което направиха чисто така като конструкция, но аз не виждам колко от старите седесари ще гласуват, да кажем, за Йорданов. Просто недоумявам и това е неговото участие в листа за мен е контрапродуктивно. Като го познаваме добре в годините. Всъщност, може би и това е шанса, че има млади хора, които не са наясно, които не се спомнят за това, което... Тоест, разчита се на незнанието, на непознанието, да, на непознанието на хората, и на забравата на хората, защото винаги го е имало. Един от проблемите е в обществото, да, винаги е обществената амнезия. Забравя се кой какъв е бил, какво е творил, кой кого е предал и продължават на снагата на български народ, много хора да паразитстват. Затова има политическа партия Атака и телевизия Алфа, да ги припомним, да припомним тези неща. Това е и нашата сила. Партия Атака е единствената политическа сила, драги зрители, които още преди няколко седмици изкарахме опорните точки, върху които ще работиме ние от телевизия Алфа, ние от партия Атака, разбира се, и нашите кандидати за предстоящата евролиста.
Всяко издание на Добро утро, българи, аз ще ги припомням тези опорни точки. Всяко издание на Добро утро, българи, до предстоящата дата, 26 май, аз, драги зрители, няма да забравям да ви споменавам ние за какво се бориме. Мислете внимателно, задавайте ги тези въпроси на хората, които сега в следващите седмици ще тръгнат да обикалят по вашите градове, по вашите села. Питайте ги те за какво ще се борят. Ние, нашите позиции, сме ги изкарали възможно най-публично. И ще продължаваме да го правим. Първите точки, върху които ще дискутирам и в следващите минути с господин Шопов, са следните. Партия Атака е за нов договор между държавите в Европейския съюз, базиран на християнските ценности и взаимното уважение и признаване. Втората точка, драги зрители, е Атака е за анекс към договора с Европейския съюз, за да не сме втора ръка хора. И не на последно място. Трета точка, Атака е за равнопоставен глас на България в Европейския съюз. 12 години по-късно, от 2007 година насам, ние повдигаме три основополагащи точки, върху които трябваше да стъпи изцяло развитието на нашата държава в този съюз, който определено към днешния момент можем да кажем и ясно да заявиме, че представляваме една пирамидална структура, а България просто буферната зона, едно поле за експерименти, може и поле за военни действия, и за какво ли още не. Но ние не сме равнопоставени и общо взето много са темите, по които може да говорим, господин Шопов, че ние сме губещи, но не и чак толкова печеливши от това членство. Нека да се спреме на първото. Християнските ценности. Нов договор между държавите в Европейския съюз, базиран на християнските ценности. Защо? Вие казахте от 12 години, от 12 години България е в Европейски съюз, но ние тези неща ги говорим от много по-рано. Говорим и от самото създаване на Атака от 2005 година. Сидеров имаше една забележителна, историческа, емблематична реч при откриването на първото 41-о народно събрание, в което ние влезнахме. И тогава, когато бихме крепостта на мафията. А там той говори по темата за християнските ценности. Тогава въпросът беше особено актуален във връзка с Лисабонския договор, в който бяха, зачерпнати християнските ценности и който крайна сметка не успява, той не влезе в сила, защото референдума не мина навсякъде. Който трябваше всъщност да бъде нещо като конституция на Европейския съюз и на онзи етап много по-рано правише Европа като свръхдържава. Нещо против което ние се обявяваме. Каквото и за Бога да означава конституция на Европейския съюз. Тази реч, която просто непрекъснато трябва да се вади, да се показва, да се цитира и да задаваме въпроса на невярващите в нас и нашите опоненти, нашите противници. Видяхте ли сега всички тези въпроси актуални ли са? Сега всички не заговорваме ли 14 години след това за тези проблеми? Тогава още бяха поставени серия от такива проблеми, въпроси, забележете, преди още България да влезе в Европейски съюз. И тогава Сидоров правеше равносметката какво ще загубим и какво можем евентуално да спечелим. Равносметката беше абсолютно отрицателна. Прагматично, с хладен ум, по отношение на икономика, по отношение на национален суверенитет, по отношение на култура, на ценности, в всяко отношение ние бяхме направили своите критики и бяхме изразили своите несъгласия. Така, за че, което понесохте много удари през тези години. Естествено, това беше причината за боя, който ние понесохме. Днес настоявате за анекс към договора с Европейски съюз. Да си преговориме опорните точки, да си преговориме основни положения. Основни положения, да. Точно така. Възможно ли е това да се осъществи на... Ами то, ако не се осъществи, Европейския съюз ще се разпадне и той ще приключи историческото си съществуване. Европейския съюз ще се разпадне рано или късно, да. Но България ще си остане. България ще, разбира се, това е основното. Ние сме преживяли много империи, ще преживеем и тази.
Когато една система не се реформира, тогава, когато тя страда от очевадни недъзи, преди 14 години тези недъзи все още се скриваха, тогава имаше едно бодряческо отношение и ненадежди, които се подхранваха от услужливите медии. Тогава всяка критика беше възприемана като ерес, като фашизъм, шовинизъм, национализъм и какво ли не. Това бяха думи, които непрекъснато се отправяха към нас. То сега нещата съвсем са се променили. Вътре балансът в Европейския съюз е друг и не само ние, и други сходни на нас партии говорят по тези проблеми. Да. И ако Европейския съюз не се реформира, ако не бъде сключен този анекс, ако не бъде сключено ново споразумение, ако нещата не идват към посока на национални съюз, на национални държави, така както много пъти и Сидоров, и всички ние сме цитирали Де Гол с неговата теза за Европа на отечествата. Тогава всичко ще се срине с гръм и трясък и последиците ще бъдат изключително тежки. Защо гласът на българите, на обикновените българи, на мнозинството не се чува в Брюксел, не се чува в Страсбург, не се чува в Европейския съюз? А ако се чуе, то той не е равнопоставен. В крайна сметка говорим за демократична общност, която обаче сама по себе си е зачеркнала демократичните принципи. Причините са много, разбира се. Това е причините с коренът в егоизма на някои европейски държави и политици, които се изживяват като страни учредителки на Евросъюза, на големи нации с много милион или с десетки милионно население. А причините се основават в услужливостта и липсата на каквато и да е борбеност от страна на някои от страните от Източна Европа, които са премачкани, които са обхванати като в куковича прежда от чужди господари, които са до толкова вече либерални, че излизат от същността си на държавни образования и спомнят си само до преди няколко години. Вече се говореше за екстериториалност, за региони, които нас не включваха, Тракия заедно с Източна Тракия, с Одринско, с Гръцко. На граници, да. До такава степен се стигна. Либерализмът е довел до такива поражения, и то не само в България, даже и в останалите бивши страни от комунистическия блок, които обаче говорим... се обединиха. Те се обединиха. България те се обединиха, но там непрекъснато се бият клинове и там няма единодействие. Аз наблюдавам тези процеси във връзка с Вишеградската четворка. Някои казват и нова австро-унгарска... Непрекъснато излъчват положителни... съюз, също така. Положителни сигнали, сигнали на единство. Всичките заедно обаче пак са недостатъчни да се противопоставят на мощни, много често трансатлантически сили. Защо? Кое ги възпира? Дърпат конците в Европа. Ами, възпират ги и действията на противниците ни и вътре всичко е минирано в тяхните държави, като политически пространства. Вътре работят и на НГО-та. Виждате един Орбан каква драматична битка води. Да. Нека с кой да е ми с един Сорос. Кой е Сорос? Директно кажем, със да, сърце. За да се оказва отпор на суверенна, нормална, сериозна, централноевропейска държава и той да бъде непрекъснато застрашен от свалени от едни майдани, които се се организират в Будапешта. Добре, господин Шопов, след месец и половина в даже сметка, имаше преди известно време една фраза тя беше тръгнала. Тя е перифраза на стара приказка комунизма си отива с пети спокойно деца. Да. Либерализма си отива с пети спокойно деца. Не е верно това, че либерализма си отива. Той си е
тук той в момента е позагубил позиции, защото само до преди 3-4 години той беше всесилен, той държеше всичко. Той беше обхванал целият обществен, економически, културен живот. Значи все пак ние сега имаме пробив срещу него. Има пробив, дава му се бой, но либерализмът все още е на въоръжение. Той все още е господстващата идеология всички тези страни. 226 са тези, с които Сорос работи. Изтече тази информация. Да. Директно с евродепутат. Да. И има и български евродепутати от тях. Една от тях води листата на партия ГЕРБ. Нека забележим това. Ще ми бъде много интересно колко от тези или нови ще бъдат хора на Сорос и неолиберали в следващия европейски парламент. Там ще бъде равносметката. Очакваме ли отново да има? Цялата тази група, загриженост на политолози, социолози, на разни западни шамани, така и душеприказчици, е как националистическите формации ще ли да имат в бъдеще Европарламент повече евродепутати за сметка на социалисти и на консерватори, уж консерватори, те не са и никакви консерватори, явно вижда се, лъсва, че една трета от Европейския парламент са стипендианти на Сорос. Точно това е момента. Повече националисти в бъдещия Европарламент, по-малка група на Сорос в бъдещия Европарламент. Да, и всъщност нашата голяма битка в момента е тази. Защото ние не можем да ги разделяме групите на ЕНП, ПС, АЛДЕ и така нататък. Това е битка не само за Европа, това е битка за света, защото Европа е предопределила тенденциите и насоките за това, което е ставало в света. Добре, последен въпрос, преминаваме към следващата част от нашия разговор. Какви са вашите, как да кажа, прогнози за бъдещия Европарламент? След месец и половина листата вече ще е ясно кои ще бъдат 17-те наши представители там. Ще имаме ли отново според вас представители на Сорос, изпратени? За това говорихме преди малко и за мен това е най-големият въпрос, да направим равносметката. Всичко по силици да нямаме такива. Да, дано да бъдат и правилно идентифицирани, защото всъщност те са скрити, те са мини, които са заложени. В дадени моменти виждаме при определени гласувания как гърмят. Вие как считате, че тези двама български евродепутати, които не се явиха на заседанието и не попречиха на вкарването на пакета за мобилност, случайно, по някакви причини, технически са закъснели ли? Единия и другия, аз ги идентифицирам от тази група. Единия явно се идентифицира като либерал, от ДПС имам предвид, а за други няма смисъл да правим коментари. Цял мандат, да имаш едно гласуване, да е важно да решиш български интерес и да не отидеш. И да не идеш. Да, и то всъщност те за цял мандат това трябваше да свършат. Те друго, да. Това е била работата. И то нямаше да бъде малко, ако го бяха свършили. Да, така е. Но другата тема, която се задава, голямата тема е за това, че се задава либералническа офанзива по отношение и във връзка с отношенията към децата. Това е изключително драматична тема, която... и болезнена. От тук нататък тази тема е от порядъка на джендърството, от порядъка на най-значимите въпроси в обществото. Да се удари семейството. Да, точно така. Да, и либералите да вземат реванш за това, че не успяха да пробутат Истанбулската конвенция. Точно. Защото мрежата от НГО-та иска да яде и да пие, иска пари, които после да върне на централата на НГО-то майка.
съответно. Такава е. Да, зрители, господин Шопов говори по темата за новата стратегия за детето, която е 2019-2030. Ние от сутрешния блок на телевизия Алфа ще направим редица материали и доста обширно разследване, което започнахме от вчерашното издание на Добро утро, българи. Припомняме ви днешното издание, ще видите материал веднага в минутите след 8.30 и 35 във връзка с тази стратегия. Разбира се, ще продължим и няма да се откажеме, докато тя не бъде официално отхвърлена. Но това е тема, за която ще поговорим малко по-късно. Аз, господин Шопов, ще ви помоля за един кратък коментар. Преди това обаче искам да излучиме отказ. Отказ от интервю, което вчера даде в предаването на Жълтите павета по телевизия Алфа, пред моят колега Евелин Николов. Втората в листата на политическа партия Атака за предстоящия евровот. Тя се казва Мариета Караджова. Тя взе кратко участие в предаването на Жълтите павета. Нека да видим един малък акцент от нейното изказване. След това продължаваме и с кратък коментар в студиото на Добро утро, българи. Да попитам, госпожо Караджова, често си говорим за несправедливост и за ощетяване на българите чрез политически решения. Американски тецове, продажба на ЕРП-та. Обаче наказани политици няма. Абсолютно няма. Защо така? Изобщо като погледнем назад, аз специално не се сещам за нито един политик, който да бъде осъден, да е бил осъден. Има някакви дела, които се носят в пространството и абсолютно всички накрая приключват с оправдателни присъди, чисти като бебета. А няма ли как да се докаже корупция при сключването на подобни неизгодни сделки, ако има такава? Ако има такава, може да са подписвани от глупост, но обикновено говорим за хора, които са така, все пак с високо интелектуално ниво. Тази част на законодателството е изключително така ясна. Ръководителите на определени учреждения носят отговорност, когато сключват неизгодни договори. Според мен просто истината е, че липсва воля. Липсва воля да се съдят определени лица и да се наказват определени лица. Точно за това тия всичките корупционни практики се разминават. Малко всичко се случва на принципа гарва-гарва, но око не вади. Всичките тези политици, които се извървяха, пресъзнаеме и за Валю Топлото на времето, офиси с джакузита. Да. Чуваме сега, всички сме потресени от тия скандали. Всеки втор в България се оказа с тераса 300 квадрата, освен мен и вас, и с апартаменти по 300 квадрата, в които аз дори даже стоях онзи ден, се чудих какво ще правят двама човека в този апартамент, ще се гонят ли? Обаче същите тези казват, няма нищо нередно. Какво толкова взел съм си по-голям апартамент? За мен, примерно, истински шок, как може един политик да излезе и да каже в национален ефир изключително нагло, че всички в България си декларират имотите на данъчна оценка. Ами това по смисъла на закона е данъчно престъпление. Ти укриваш данъци. Е тогава само като... От защо тук, не се спазва какво закона? Се случва? Пак ви казвам, няма воля. Аз съм изключително шокирана, че господин Цацаров излезе и каза как ще се разследват, примерно, някакви имоти на Лозан Панов. В същото време обаче никой няма да разследва имоти на други лица, на Цветан Цветанов, на други лица, свързани с управляващата власт. Трябва всички да бъдат разследвани, независимо кой. Да, но явно това се прави избирателно. А и да не се залъгваме. Правят се някакви разследвания, които не стигат до никъде. Накрая всичко приключва с оправдателна присъда. Хората се чувстват все по-отвратени. Според мен. Това е огромен проблем в политиката в България. Хората се отвратиха от това управляващата политическа класа да бъде в тази среда само за да се обогатява. Ето това е нещото, което ние от политическа партия Атака искаме да преобърнем, да покажем, че политиката не е чак толкова лоша, че в нея има партии, има хора. И спокойно може да дадем партия Атака за пример. Хора, които не са се обогатили от политиката. Хора, които ние... Темата на Жълтите павета беше именно цената на ЕРП-тата, цената на ток. От самото създание на политическа партия Атака ние сме се борили срещу ЕРП-тата. Борили сме се с това те да бъдат върнати в български ръце. Сме настоявали хората, които продадоха голяма част от държавата, да бъдат съдени, да бъдат наказани и да има справедливост. Радваме се, че имаме човек втори в листата на политическа партия Атака, който е единомислещ с нас и иска също да има справедливост. Така че да върнем доверието на хората в политиците. Не е ли това основното, господин Шопов? Ако си извършил наказание, престъпление срещу държавата, срещу собствения си народ, в крайна сметка си получи заслуженото. А не да бъдат слагани на една плоскост, на една равност всички политици у нас. В тази част, която излъчихме,
госпожа Караджова говореше като професионалист юрист, като добър адвокат, който е наясно с казуси, с конкретни случаи, с наказателната практика. Човек, който идва наистина от съдопроизводството. А в други части от нейните изказвания, който е следил, тя говори като политик. Т.е. тя успява да съчетае двете си качества и на специалист юрист, и на политик. Иначе, разбира се, това е, което сме говорили, тя явно като умислене, като нагласа е от нашия кръг хора. И не случайно тя е на второ място в нашата листа с съвсем реални шансове да попадне в Европарламента и да пренесе там нашите идеи, своите виждания, професионализма си като юрист и политическите си възгледи, които във всички случаи са нашите политически възгледи. Което и най-важното.